Добър ден, гледате новините на канал 3 в сряда, 4 декември. Аз съм Яна Мойсеева. Минималната пенсия ще бъде 250 лева от средата на следващата година. Това решиха депутатите след двудневни дебати и скандали в пленарната зала. След напрежението с нощи, днес се стигна и до наказание за депутата от ГЕРБ Спас Гърневски. Темите от Народното събрание обобщава Весела Атанасова. Добър ден! Здравейте! Депутатите продължават с обсъждането на бюджета за държавното обществено осигуряване за до година. До този момент те гласуваха и одобриха от 1 юли 2020 година размерът на минималната пенсия да бъде 250 лева. За гласуваха 137 депутати, против 61 и въздържали се 16. Това предложение беше на ГЕРБ и Обединени патриоти. От БСП излязоха с собствено предложение, но то не срещна одобрение. Депутатите решиха още парите на майчинството през втората година да останат същите, каквито бяха до сега, 380 лева. Още по темата, вижте сега. Първоначално в план сметката за до година беше предвиден ръст от 6,7% до 234 лева и 12 стотинки. Но между първо и второ четене на бюджета управляващата коалиция заложи по-висока пенсия от 250 лева. От опозицията предложиха друго – по-високата сума да се получава още от 1 януари, а половин година по-късно размерът на пенсиите да достигне 300 лева. Червен картон получи идеята на опозицията за поименно гласуване на текстовете, касаещи минималната пенсия. Именно това предложение предизвика скандал около трибуната в пленарна зала късно с нощи. Това ще покаже пред българските граждани, пред избирателите на всички тук представени парламентарни групи, кой лично, индивидуално, народен представител, как ще гласува по предложението на господин Недялков и на БСП за България за увеличаване на минималната пенсия на 300 лева. Благодаря ви. А днес дебатите в зала продължиха и по другите пера в закона за държавното обществено осигуряване. Новият социален министър Деница Сачева призова депутатите да не гледат само числата, а да вложат разум и смисъл във вота си в пленарна зала. Този бюджет действително трябва да прави баланс между всички интереси, между приходи и разходи и между интересите на абсолютно всички хора, които зависят от бюджета, който ще приемете днес. Общите разходи за пенсии за следващата година ще бъдат малко над 10 милиарда лева. А иначе денят в Народното събрание започна бурно и емоционално. Народният представител от ГЕРБ Спас Гърневски ще бъде наказан с порицание. Това обяви председателят на Народното събрание Цвета Караянчева минути след като започна днешното заседание на депутатите, а причината за него е негово изказване към опозицията и обиди от негова страна, с което се сложи край и на обсъждането на бюджета и вчерашното заседание. Днес, веднага след като започнаха, той се извини за поведението си, но от опозицията не одобриха това и дебатите в залата продължиха. Още за скандалът в Народното събрание, вижте сега. Вие възпрепятствате в момента нормалната работа на Народното събрание. Стар скандал на нов глас. Така започна днешното заседание на депутатите. Те отново се върнаха на темата, която с нощи вдигна до червено напрежението в пленарната зала. Вместо да се захванат с бюджета, те се впуснаха в спирала от процедури и изказвания след скандала за минималната пенсия от вторник. Заради него депутатът от ГЕРБ Спас Гърневски получи наказание порицание. Реших, че господин Гърневски ще бъде наказан по член 56 с порицание. Уважаеми колеги, вчера действително беше един ненормален парламентарен ден, когато се приема бюджета на страната. През целия ден бяхме свидетели и на провокации, и на обиди. Господин Гърневски, кажете... И на обиди. Георги Свиленски от Левицата настоя колегата му от ГЕРБ да бъде отстранен минимум от едно заседание на парламента. По правилник е до 3 и това е ваше право да прецените с колко ще го накажете. Господин Гърневски това нещо не го прави за първи път. Той обиждаше парламентарната група многократно от тази трибуна, а вчера публично от залата.
пращайки ни в Сибир, наричайки ни крадци, а вчера наричайки ни червени боклуци. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова се опита да умиротвори страстите. Разбирам, че колегите от опозицията са решили по всякакви начини да пречат. Аз смятам, че ако извадим стенограмите, може да намерим много поводи от всяка една страна от залата да се сърдим за това, че са ни наричали с най-различни обидни епитети. В крайна сметка председателят на парламента Цвета Караянчева даде 10-минутна почивка и повика председателите на парламентарните групи на съвет. На него обаче не е било постигнато единодушие по отношение на наказанието на Спас Гърневски. Така то остана порицание. В рамките на днешния ден на депутатите им предстои да обсъдят и да гласуват на второ четене държавния бюджет за 2020 година. Това е за сега от тук. Благодарим ти. Перник има нов областен управител заради водната криза в града. Емил Костадинов наследи на поста Ирена Соколова. Това стана ясно на правителственото заседание, а премиерът Бойко Борисов разпореди спешни ремонти на язовири и ВИК инфраструктура в цялата страна. Кристиян Гаров обобщава. Точно така, от днес Перник вече има нов областен управител. Премиерът назначи бившият районен кмет на града Емил Костадинов на мястото на Ирена Соколова. Тя освободи поста заради водната криза в града. Припомням, че от 18 ноември перничани са на воден режим. Междувременно министър Нено Димов на правителственото заседание в началото заяви, че е включила проверката, назначена от него в края на миналата седмица. Тя е установила, че към Радомир от помпената станция в Перник са подавани водни количества, които обаче не са заявени в Екоминистерството. Освен това пък от Министерството на регионалното развитие и благоустройството вече предприеха дългосрочни и краткосрочни мерки за справяне с водната криза. Вече се подават водни количества от Владайския канал към язовир Студена, а в дългосрочен план пък се обмисля да се въведат и нови водоизточници, които да отдават водоподаване към града. Междувременно пък икономическият министър Емил Караниколов посочи, че вече е започнала процедура по прехвърляне собствеността на всички язовири у нас към държавата, като се ремонтират вече 10 от съоръженията. Още по темата, вижте сега. Повече от две седмици след въвеждането на водния режим в Перник, действията на властта за справяне с ситуацията продължават. След проверката на Екоминистерството са установени нарушения на пречиствателната станция в града. Ясни са и краткосрочните и дългосрочни мерки за справяне с водната криза. Беше установено, че от помпената станция, която подава вода към Радомир, е имало подаване на вода. В момента не може да установим точно колко. Проверката също така установила, че на пречиствателната станция е имало сложени лепенки на ВИК за прекратяване на подаване на вода към промишлените предприятия, основно Топлофикация и Стомана. Освен тях, басейнова дирекция също е сложила пломби, за да се гарантира, че няма да има подаване за промишлени цели. За сега може да считаме, че притока е по-голям от разхода. От Владайския канал вече имаме допълнителни количества вода, които се вливат в язовир Студен. Това, което сме предприели като дългосрочни мерки за справяне с кризата, е да търсим допълнителни алтернативни източници на вода. Едното от предложенията е за сондиране допълнително и другото от предложенията е използване на карстови пещери и допълнителни източници. Министърът на икономиката Емил Караниколов допълни, че се изпълнява решението на Министерския съвет от миналата година за прехвърляне на язовири на държавата. Към момента, днешна дата, имаме вече 10 строителни площадки, на които имаме машини и техника и ремонтираме. Предстоят до края на годината още между 2 или 5 язовира да започнат строителства. Премиерът Бойко Борисов поиска и ясна стратегия за безводие. Дай може да вали сняг непрекъснато. Ще го чистиме до напълни язовири. Защото преди имахме проблеми с наводненията, сега с безводията. Около 60 000 души бяха засегнати от водният режим в Перник. Част от перничани излязоха два пъти да протестират и настояха за оставката на Ирена Соколова. За сега обаче няма отговор на въпроса, кога проблемът с липсата на вода ще бъде окончателно решен.
Ремонтните дейности по язовирите у нас ще продължат и през следващата година, а заради водния режим в Перник с поста си се раздели и шефът на ВиК дружеството Иван Витанов. Колеги. Информация на Кристиан Гаров. Благодарим ти. Пожар избухна в онкологичното отделение на Пловдивската болница и доведе до евакуация на пациенти. На сигнала са се отзовали два екипа на пожарната. Причина за инцидента е проблем в електрическата инсталация. Огънят е тръгнал от вентилатор в санитарно помещение. За по-малко от 5 минути пожарникарите са потушили пламъците. Направен е оглед на място, а достъпът до етажа е ограничен. Няма пострадали пациенти. Пациент е подал сигнал на системата, която е вътрешната уведомителната, че има някакъв проблем. Дошли са сестрите, видяли са за какво става въпрос, дошли са вече хората от поддръжката, установили са какво се случва и оттам нататък по реда на нещата са повикали пожарна и полиция. Не е имало опасност нито за пациенти, нито за персонал. Ами просто по едно време усетихме миризма и в последствие разбрахме, че е ставало въпрос за пожар, но нямахме идея. Лидерите в НАТО започнаха същинските си разговори на срещата на върха в Лондон по повод 70 годишнината от Алианса. Втория ден и най-важен от форума се провежда на фона на напрежение и разногласия по редица теми вътре в организацията. Във втория ден на форума държавните и правителствените ръководители на 29-те страни членки обсъждат новите глобални заплахи като кибератаките, контрола над въоръжението, отбраната по границите, отношенията и предизвикателствата, идващи от Русия и Китай. Очаквам днес да се дебатират теми като борбата с тероризма, връзките ни с Русия, а за пръв път в историята на Алианса на дневен ред влиза и възходът на Китай. Свидетели сме на огромните им инвестиции в отбрана. Но НАТО е активен, бързо развиващ се и адаптивен съюз и може да се справи с предизвикателствата. А докато домакинът Борис Джонсън и американския президент Доналд Тръмп демонстрираха близки отношения с прием в Бъкингамския дворец нощи, липсата на единомислие като цяло между страните членки на НАТО пролича ясно още в първия ден. Чуха се нова порция разногласия и обиди по уста Франция – Съединени щати, като до тях доведе коментарът на президента Макрон за мозъчната смърт на Алианса на фона на заплахи от Вашингтон за задаваща се търговска война с Париж. Но и с нощи по време на срещата си с Тръмп и днес френският държавник не се отметна от думите си. Не съжалявам за това, което казах. Заставам зад думите си. Те дават основание да започнем дебат, който е крайно необходим. Как ще създадем една устойчива Европа? Трябва да изясним много неща, особено след края на договора за ликвидиране на ракетите със среден обсег. Това притеснява всички ни. Трябва да помислим кой всъщност е нашият враг. Как реагираме? Как се противопоставяме конкретно на международния тероризъм? Така че има много върху което да мислим и говорим. Нека не се съсредоточаваме само върху бюджета на НАТО. Но именно кой колко допринася в хазната на Алианса е темата, която сякаш най-много вълнува американския президент. В кулоарите на форума той директно заплаши с санкции страните, които не внасят достатъчно средства за членството си в организацията. Българският коментар по темата не закъсня. Преди 5 години всички държави членки поеха ангажимента разходите за отбрана да растат. Но това трябва да става прозрачно и ефективно. Много важно е по какъв начин тези вложени пари се трансформират в отбранителни способности и не по-малко важно е те да допринасят и за собственото икономическо развитие и за укрепване на социалните системи, а не за тяхното изтощаване. И все пак, въпреки различията, в Лондон се очаква да бъдат подписани серия документи, които са предварително обсъдени между министрите на външните работи и на отбраната на страните членки на Алианса. Това е най-важното до този час. Следва спорт с Цвети Гагарова от Най-хубав следобед.